Изкупните цени на свинското месо плавно нарастват, но производството на територията на Европа се свива. Каква е сегашната картина? Чуйте още по темата от Димитър Михайлов, изпълнителен директор на Асоциацията на свиневъдите в България. Към момента изкупните цени се повишиха, но наблюдаваме в европейски мащаб намаление на производството на свинско месо. Ще видим какво ще се случи нататък. Прогнозата и за тази година е производството да се свива. Потреблението за сега се запазва в Европейски съюз, но това обуславя по-високи цени. Докато по време на пандемията и африканската чума на свинете стигнаха дори до 1,90 лева за килограм, в момента са около 3,50-3,60 лева за килограм без ДДС. Очаква се плавно повишение на цените на свинското месо в рамките на тази година. Това са краткосрочните прогнози. Ще видим в края на годината как сектора се преструктурира в Европейски съюз и това ще обуслови по-нататъчното развитие на цените. От друга страна, не трябва да забравяме и кризата в Украина. Виждате проблемите с зърнените коридори и несигурността. С другия елемент, разбира се, и реколтата, която ще бъде през тази година.